away we bow. И здравейте хора, аз съм Слайм и в този клип само искам да се извиня, че не сме качвали клип от много време, то само аз качвам почти, ама много ми лагаше, смисъл, нямах и възможности почти. И сега съм с нов компютър и мога всъщност да снимам и ще ви покажа новите неща в сървъра, примерно Warpaint. Построен от Halsam 2, портал също си работи. Следващия Warp си е Warp Enderman, той не е променен, същия си е. Даже момент само си намаля звука. Warp Enderman, същия както преди си е. Warp Event 1, същия като преди е. Warp Event 2 е нов. Това е Warp Event 3. Той също е нов, с няколко дена е, май 3 или 4, не съм много сигурен. Това представлява. Така и надолу. Следващия Warp Event 4, той си е същия. Warp Event 5 е следващия, който е нов. На 1 май беше сетнат преди 2 дена. Това е той. Warp Event 6 е нов, аз съм го построил. Warp Event 7 също е нов. Харе 10 го е построял. Event 8 си е същия. 9 също. 10 си е същия. 11 същия. И 12 вече има нов Event 12, Лабиринт. Той беше сетнат на 30, мисля. Не съм много сигурен, 30 април май беше сетнат. И това е Лабиринт, нали трябва да умените оттам, трябва да се мерите самия път правилния. Минавате го, идвате тук и получавате награда, нали, зависи дали сте на дневните евенти или нощните. Следващия Warp е Warp Events, той също е нов. Тук има табелки към всеки един Warp. Warp Event 1, 2, 3, 4, 5, 6 и така нататък. Следващия Warp е Warp Food. Това е Warp Food, новия, аз съм го строял. Следващия Warp е Warp Help. Той всъщност е стария, няма нещо ново. Warp HG. Има нова HG арена. Това е портала, който е развален. What the fuck. После ще го правя. Това е новия спаун, нали, на HG-то и новата HG арена е долу. Ето това е тя. Огромна е. Да рефрешнем чонковете. Хубаво е според мен арената. Така, следващия Warp е Warp DL, той си е същия. В момента се прави нов DL, който може би ще бъде сетнат. Не знам. Следващия Warp е Warp Man. Тя си е същата му парената. Мола си е същия. Мола парена и маса си едно и също. Warp Nether е следващия, той е нов. Строен е от Vito. Warp 2 всъщност. Warp Paintball си е същия. Paintball си е същия. Так, това е. Ето и портала. Warp Warp Парцели е нов, нали? Нов спаун има. Ето го. Строен е от Хари 10. Warp 2. Нещо бърках. Warp PvP-то е ново. Горе-долу 10-20 дена, не съм много сигурен. Това е то. Огромно е, Вито го е строял. PvP клетка също е нова. Ето я. Тук става доста яко меле понякога. Следващия Warp е Warp Residence, който всъщност е същия. Да, тук са
Как пише? Тук пише как се прави резиденция. Warp SG. Всъщност това си е един и също ако като хъга, това си тещо са. Warp 2. Warp Shop. Строен от мен, малко ми пада FPS тук. На 4 етажи има всички блокове, дори от 1.7 блоковете. Ето, това е третия етаж. И това тук е четвърти с цветницата, когато те са и отдолу продължават. От там и тук горе продължават. Тук. Следващия Warp е Warp Skyblock. Строен е от Exipro. Така да е Харе 10. Ставям нека Exipro и SnapTab. Warp 2. Warp Split си е същия. Да, това е. Warp 2, Warp XP е всъщност нов. Аз съм го строял, аз и Trollman и Жили сме го строяли. Всъщност. Тук спънват мобове, вие ги биете, тук има кошти, нали, смисъл. Ако имате излишни найте, може да си го изхвърлите тук. Enchanting, Envil и тук се изчупил, ще го върна. И общо взето е това, нали? Warp Survival, опа, Warp 2, Warp Survival си е същия. Това е. Warp TNT Run си е същия. Няма нещо ново. Това всички, нали, има нови ларпове. В момента даже се правят още нови ларпове или се заменят с стари, примерно. Сега прави се нов спам, сигурно. Даже то не е сигурно, ще си има нов спам, но не се знае кой ще, защото няколко човека правят нов спам и това е. И това беше от мен. След този клип ще изтегли томбулката, където беше за 60 абоната. Вече мога да снимам. Ще изтегля томбулка за 60 абоната и ще направя там аватар и дизайна. И да, хора, довиждане!